трус в съдебната система. Защо в Софийската районна прокуратура валят оставки? Питаме заместник министърът на правосъдието Емил Дечев. Добър вечер и добре дошли. Добър Защо, вечер. Господин Дечев, според вас чухме госпожа Зартова, която каза: има хора, които знаят много, но дали ще имат смелостта да го изкажат публично, това не знам. А пък заместниците се разграничиха от нея. Какво се случва? Очевидно има напрежение между ръководството на бившата Върховна касационна прокуратура, най-вече настоящият изпълняващ длъжността главен прокурор и ръководителя на Софийска районна прокуратура, госпожа Невена Зартова. Всъщност господин Сарафов още при встъпването си в длъжност поиска нейната оставка, след това още един път, сега може би за трети път поиска оставката и, както знаете, той изпрати 21 прокурора, които да направят проверка в Софийска районна прокуратура след убийството на господин Мартин Божанов, известен с прякор, подчертавам прякор, нотариуса, за да направят проверка на делата, които са водени срещу него, защо са прекратени. Вероятно, тази проверка и тези няколко искания за оставка на госпожа Зартова от страна на изпълняващия длъжността главен прокурор Сарафов са накарали от една страна нейните заместници да се разграничат по някакъв начин от нея. Което за нея е било учудващо, каза днес. Ами, вижте, сега, ако си спомняте, до последният момент отношенията между Борисов, между главният прокурор, вече бившият главен прокурор Гешев и неговият заместник Сарафов също бяха много близки. Буквално за 24 часа те се промениха. Тези резки завъртания на 180 градуса за какво са, много често характерни за институции, където има почти военна дисциплина, почти военна йерархичност и едва в последния възможен момент хората решават гласно да кажат за промяната на своята позиция, именно защото тази почти квази военна дисциплина не позволява такъв тип говорене. Или от страх. Това възможно ли е? И там ли ще руши постаментът на справедливостта в районната прокуратура, нещо, което каза Сарафов вчера? Вижте, като цяло Софийската районна прокуратура е важна прокуратура, защото тя е първата прокуратура, която посреща съобщенията, жалбите за извършени престъпления, но аз не мога да кажа, че тя е най-важната. Далеч по-важна е, например, Софийска градска прокуратура или Върховната касационна прокуратура и влиянието на главния прокурор. Те са далеч по-важни. На практика, трудно може нещо да се случи в Софийската районна прокуратура без това да бъде санкционирано от по-висшестоящите прокуратури. Просто такъв е реда в системата на българската прокуратура. Дори едно производство да бъде неправилно, незаконосъобразно, прекратено, досъдебно производство, то може по реда на вътрешноинстанционният контрол да бъде това постановление, с което се прекратява досъдебното производство, да бъде отменено и да бъде възобновено и да бъдат дадени указания от по-горният прокурор какви действия по разследване да се извършат. Тези хора, които знаят много, дали ще говорят? Аз лично съм скептик. Защо? Защото ние имаме вече около 34 години, през които институцията прокуратура работи по настоящата конституция, настоящият НПК и Закон за съдебната власт. Да, последният ЗСВ и НПК не са най-последните, преди това е имало и други, но горе-долу са били сходни като норми. Но рядко се е стигало при такива вътрешни имплозии, вътрешни скандали, рядко се е стигало до истината. Винаги се е чувала само част от истината, но не цялата истина. И някак си впечатлението е оставало, че нещо не е
разкрито до край. Господин Дече, вие видяхте ли го този въпросният списък с 12 имена на магистрати? Защото според публикации в сайтове, те имената излязоха. Ще ни ги кажете ли? Ами не, аз... А дали ги видяхте? Аз предпочитам да вярвам на официални съобщения на институциите, така че запознати в сайтовете могат да излезат най-различни списъци. Аз имам личен опит как понякога в някой сайт излиза списък, който е истински и нарочно, за да се замажи истината, нарочно се публикуват още 2-3 списъка по същата тема, които вече са неистински, само и само да се прикрие истината, така че лично съм предпазлив. Там става въпрос за прокурори, един съдия, един следовател. За това ли става въпрос? Ами вижте, от всичко това, което знаем до момента като фактология за дейността на групата около Мартин, покойния Мартин Божанов, съвсем нормално е за този клуб СС, за който се чу, неговата клиентела с магнитни карти да не са детски учители, готвачи, фаянсаджи, плочкаджи, а да са именно съдии, прокурори и следователи, защото неговите интереси, неговите доходи от неговата бизнес дейност са идвали именно от контакти с такива хора, с хора с такива професии. Така че нормално е такива имена с такива професии да излезат. Кои са тези хора, аз не мога да знам. Не мога да бъда сигурен. Ама дали сте го видяли този списък, който видяхте какво каза генерал Атанасов, как му бил изпратен, от кого вероятно е бил изпратен, той ще го даде сега и на временната комисия, доколкото разбрахме, те са запознати вече. Видях в един сайт, но не искам да коментирам. Добре, защото... дисциплинарки срещу тези магистрати, каза обаче министър Славов, ще поиска. Значи той е казал, че е възможно да поиска дисциплинарни производства да се образуват срещу тия хора. В същото време ние трябва да видим и допълнителни подробности, да разберем защо те са ходили там, какво са разговаряли. За съжаление, вижте, много... Може ли да се повдигне обвинение от просто, че някой е посещавал въпросния клуб? И сега тук е моралния въпрос, дали магистрати трябва да посещават такива лично клубове. Аз съм много скептичен да се повдигне обвинение само за това, че някой е ходил в някакво полупублично място в някакъв клуб. По-притеснителното, вижте, по-притеснителното е друго. То е, че много време след убийството на господин Мартин Божанов, може би седмица или може би 10 дни, се влезе в този клуб. А всъщност, от това, което каза вчера пред Висшият съдебен съвет, пред съдийската колегия на Висшият съдебен съвет, господин Николай Стайков от Антикорупционният фонд, които направиха през 2021 година 3 видеоепизода с изключително много точни факти, с лично интервю на господин Божанов, с интервю на Ивайла Бакалова, която се оплакваше, че е била изнудвана от тази група, за да бъде изкаран от ареста нейният приятел, господин Денков, мисля, че се казваше. Информацията беше, че този клуб е съществувал буквално няколко дни преди да бъде функционирал, преди да бъде убит господин Божанов. НСБОП е подала информация за дейността на тази група декември 22-а година. Декември 22-а. На 31 януари 24-та година господин Божанов е убит. И едва между 7 до 10 дни след убийството се влиза в този клуб. Ето това е притеснително. Нищо няма да защо се открие. Защо се влиза толкова късно? Защо не са влезли по-рано? Защо не са използвали специални разузнавателни средства с подслушване, може ли много бързо с наблюдение, да се издаде наблюдение, за да разрешението? Може, за да може да се види кои хора влизат и излизат и какво си говорят вътре. С две думи, за тези 10 дена всичко е заметено. Това ли ни казвате? Ами, напълно е логично и възможно. Сега то аз не мога да бъда 100% сигурен, но това е много логично и напълно възможно. Освен това, вчера при изслушването в Висшият съдебен съвет господин Стайков каза, че е официално оповестено, че господин Божанов след убийството му са иззети 2 негови мобилни телефона. Сега разбрахме, че те са повече. А той каза, че е виждал господин Божанов
с 4-5 телефона, един от които сателитен. А вие чухте ли, че са върнати фабричните настройки на тези телефони? Е, това колко е нелепо. Ами, чух такава информация. Това също показва, че ако е вярно, пак подчертавам, ако е вярно, защото в крайна сметка ние нямаме доста до тия доказателства по делото. Всичко до този момент. Но това е вярно, това означава, че са направени опити за заличаване на следите и да не се разбери кои са контактите на господин Божанов. Защото няма никакво съмнение, че над господин Божанов са стояли други хора. Той не е върха на пирамидата. В никакъв случай. Там са стояли магистрати, политици, полицаи. Какво? Ами аз не бих казал, че дори примерно не бих казал, че дори тези съдии, прокурори и следователи, които са ходили в клуба, са стояли над него. По-скоро те са, вероятно са били някакви, да го кажем, партньори в определени дейности, докато този, който или тези, които са стояли над господин Божанов, те едва ли са имали нужда да ходят в този клуб. Те по-скоро са срещали на други места с... Излиза ли името на бившият главен прокурор пред скоби, когато говорим и за Мартин Божанов, нотариуса, и за Петю Петров, еврото? Ами то няма как... Това го каза Сарафов. Така, вижте, няма как... Гешев каза, че пък ще съди министър Славов за клиента. Да, да, разбирам. Вижте, аз съм гледал и четирите филма, посветени на 8-те джуджета на Антикорупционния фонд. Гледал съм и трите филма, посветени на Мартин Божанов с прякор нотариус. Лично за себе си, гледайки всеки един от двата филма, считам, че имаше достатъчно данни да започне още тогава, буквално същия ден, в който те излязоха в медиите, разследване. За мен е необяснимо защо не започна такова разследване. И по двата случая. Имало е чадър ли? Достатъчно данни. Имаше достатъчно данни. А имало ли е чадър и то на най-високо ниво? Онзи момент. Няма как да го изключи. Чадър е имало, до кое ниво е стигало, вече е въпрос на предположение. Но при такива стряскащи факти, аз нямам друго обяснение защо не беше образувано веднага до съдебно производство, защо нямаше привлечени обвиняеми и по двата случая. И вижте какво се случва. Когато няма истински действия по разследване на такива случаи, хората са убити или изчезват, без да знаем изчезна ли е, дали всъщност е жив. Говорим за Пепи Еврото. Да, да. Това са последствията, когато не се работи истински по закон. Е, може ли държавата да не знае дали въпросният Петю Петров еврото е жив или мъртъв? Защото помните, вие тогава ни гостувахте. Точно това коментирахме с вас. Излезе една информация. Излезе информация, после тя не беше потвърдена, че той е починал. Излезе информация, че той е напуснал страната. Но, вижте, имаше информация за един от така наречените брати Галеви, че е напуснал страната, пък той се оказа, че си е починал кротко в родното село. И хората казват, че са си го виждали там в родното село. Така че тук е, зависи каква информация имат службите за господин Петров. И тук, когато говорим за ролята на държавата, видяхте ли пред 24 часа интервю на един гръцки бизнесмен, който казва, че бизнесът му е рекетиран 2 години. Той дори замеси името на вече бившата шефка на районната Софийска прокуратура, която по неговите думи била в специални отношения с близкия адвокат на покойният нотариус. Заплетена изглежда историята. Значи аз днес четох това интервю в 24 часа на този гръцки бизнесмен. Което става въпроси за, той каза, много държава в цялата схема. Така, четох интервюто. Сега това са негови твърдения, че пред него адвокат много-много близък до покойният Мартин Божанов му е заявил, че той има емоционална връзка с ръководителя на районната прокуратура, Софийска районна прокуратура. Сега, дали тези твърдения са истина, аз няма как да знам. Трудно ми е да преценя. Не разполагам с факти, за да кажа вярно или невярно. Във всеки случай, разследването, което в момента би трябвало да се води във връзка с убийството на господин Божанов, трябва да провери и тези твърдения, защото те имат значение. Те имат огромно значение, ако допуснем, че това е вярно. Пак казвам, ще спекулираме, ако продължим напред.
Да, те имат огромно значение, но аз бих искал все пак да обърна внимание, че за да не спазва закона един магистрат, без значение съдия, прокурор, следовател, то не е необходимо той непременно да е в любовна връзка с някой друг. Може да има много други причини, т.е. за да не спази закона. Парична връзка звучи една правдоподобна причина. Различни могат да бъдат причини. Може да бъде изнудване. Нека да обърнем внимание, че на изслушването на съдия Цариградска вчера в съдийската колегия на Висшият съдебен съвет, например, бяха изнесени факти, че между 2018 и 2021 година са били подслушвани с специални разузнавателни средства, разрешени от апелативният спецсъд, 159 съдии, прокурори и следователи. Срещу тези 159 подслушвани или може би дори наблюдавани наживо, следвани от служители на спецслужбите, съдии, прокурори и следователи, стоят само 3 досъдебни производства. И възниква въпроса, защо имат 159 различни съдии, прокурори и следователи, срещу които се използват специални разузнавателни средства, а има само срещу 3 от тях образувани досъдебни производства. Кой е най-правдоподобният? Какво е станало с СРС-тата по отношение на другите? За какво са били използвани? Възможно ли е да са били използвани за изнудване? Логично, за да направят звучи нещо, което иначе не биха направили? А как се разрешава СРС спрямо магистрати? Трудна ли тази процедура? Ами трябва да има тежко умишлено престъпление, да има данни за това тежко умишлено престъпление, да има мотивирано разрешаване от председателя на апелативния спецсъд. Тогава той вече не съществува, нали? С което да се разреши използването специални разузнавателни средства. Така че би трябвало и това да се провери. А временната комисия нещо ще свърши ли, господин Дечев? Отново съм скептичен. Защо? Защото имаме член 198 от Наказателно-процесуалният кодекс, който не позволява да се изнася информация по досъдебни производства без разрешение на наблюдаващият прокурор. Това на първо място, тъй като един от важните принципи на досъдебната фаза е следствената тайна, спазването на следствената тайна. Това е първият проблем пред работата на тази комисия, в извънредна комисия в парламента. Вторият проблем е, че има още от 90-те години едно решение на Конституционния съд, което казва, че не може парламентарната власт да рови в конкретно дело, съдебно или досъдебно дело, следствено дело, да се бърка в него, защото това ще бъде намеса на една власт в друга власт, на законодателна съдебна власт. Но според мен е, Може би озрял момента да се предвиди възможност при такива случаи специализирана комисия на парламента да й се позволи да има достъп до конкретно дело, за да може тя да научи истината. Иначе в противен случай, ако са замесени върховете на прокуратурата в такъв тип групи, организации, прикриване на престъпления, те никога няма да разкрият истината сами във връзка с злоупотреби по конкретно дело. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Заместник министърът на правосъдието Емил Дечев пред съдението на РСГ. Сега следват реклами, а вие останете с нас.